И здравейте хора, аз съм Румен и добре дошли в Румивър. Както си спомняте в последния реакшен епизод, гледахме сериалът на Алексчето, драма, първи епизод. Много ми хареса и съм готов за втори епизод, така че нека да започваме. А някакъв опит предишен да ми кажете стаж? Да, всъщност аз от известно време живея в Германия и току-що се прибрах отново в България. На пръв поглед виждаме майката на Алексчето, т.е. на Никол, е на интервю май за работа, защото все пак са вече в България и трябва да си намерят нова работа. Но преди това имам опит като фризьор 5 години. Извинявайте много. Дали удобно да вдигна, защото от училището... Да, няма никакъв проблем, заповядайте. Благодаря, извинявам се. Няма проблем. Ало, да, кажете. Боже Господи, тръгвам веднага. Май има проблем. След този побой. Драго. Сядай пред мене. Двете разделени. Явно са в директорския кабинет. Момичета, това е абсолютно недопустимо. Безобразие е това, което видях на камерите. Родителите ви идват всеки момент към училището. Тежко и горко. Как? Не ви е срам. Мене ме е срам от вас, разбирате ли? Според мен и двете трябва да бъдат наказани сурово. Не, господин. Вие сте за изключване. Моля, какво е изключване? Да, Как? Няма как. Господине, моля ви се. Стига. Така. Наказанието според мен, което заслужават. Чак изключване не е. Смисъл, едната скочи върху другите и една кофа вода. Ама да, трябва си наказание. Те е 1 месец да чистите тоалетните на училището. Моля да чистиш тая селен каката. Тишина! Никол, ти ще чистиш двора, а ти ще подреждаш библиотеката. Точка. Изчезвайте. Пред мене. Значи, със сигурност да чистиш двора е по-зле, защото никой не пази чистота в днешно време. Всички си хвърлят бокуците, където си искат, така че да. Библиотеката е чил, даже доста ученици не ходят, така че тя може да нареди нищо. Господине. Харесва ми, че започвате да обновявате разни неща тук, да излеземе от соц. Да, много ясно. Можеш и повече да обновим. Ако посвирваш повече на Виждаме Венета, явно работи като барманка. тая китарка, не само да ми дрънкаш от време на време. Свиря, ходя на уроци, обаче една китара група не прави. Много добре знам. Знаеш какво се сетих? Да. Виж сега, ще фаниш някакво момиченце отвънка, дето попейва, ама не... Пак го има този ефект, като миналия път. Там го сипах от бара. Сега ще фанеш някакво момиченце, там отвънка някъде. Такава звезда като мен. И ще я пускаш хем да сервира, хем и да пее. И добре, знаеш ли колко трябва да я плащаш? Минимум двойно, ако ти е сервитьорка и певица. Освен това, ако си наем момиче да прави двете неща, ти къде оставаш? Какво ще правиш? Аз ще си клата краката. Да бе. Виж сега, моето момче, когато дойдеш на моето дредже, когато имаш моя опит и години, в които аз съм обикаляла и съм пяла, можеш да си го позволиш. Айде, че идва клиент. Заповядайте. И какво каза майка ти? Нищо, даже каза, че я било малко тъпа селенка. Аз съм съгласен с нея, другия път ще се постараем повече. Явно и майка я кифла като нея. Определено и беше малко и трябва да се постараем много повече. Какво ще носиш за Fashion Day? Какво? Да бе, Fashion Day е други ден, не ти ли казаха? Не ти се шегуваш с мене. Мира, защо не си ми казала? Изместиха го с една седмица. Човек, какво ще обличам сега? Откъде да знам, не се филмира и аз не знам какво ще облека. Направо нямам думи, човек. Човек. Той звъни. Тихо, искам те тиха. Ало, Габи? Ало, кажи, Джак, какво има? По принцип не ми се обаждаш, направо ми изкара ангелите. Всичко наред ли е? Ти ангели нямаш, така че не се преценя особено. Много забавен, Джаки. Бе, кажи, Джак, какво има? Звънила да ви кажа, че тази сълтана ще ги няма. И мисля да съберат тесен кръг от хора и да се забавляваме. Добре, обаче ще се наложи да си прегледам графика и ако евентуално намеря някакво свободно време, може да дойдеме. Така звуча аз като някой ме пита да излезем и аз кажа,
ходя на работа, ходя на университет, имам приятели. Ще опитам да намеря празно място, за да те вместя някъде. Както си прецените. Добре, благодарим за поканата. Айде. Айде, чао. Много ми искат, пък малко могат да ми имат. Не, нямам думи. Аре бе, та Алия, умря ли бе? Да му се не види. Пак сме начало в Европейския съюз, постудуващи вкъщи. Не мога да повярвам, че си го направила. Да, аз съм го направила. Тя не ме изложи пред цялото училище. А ти даваш ли си сметка, че си новото момиче в училище и съвсем нормално хората да се държат така с теб, докато те опознаят? Не може просто да ходиш и да тупаш. Добре, окей, но в училище, но със сигурност не е нормално да се държат така с нея. Да те залеят цялата с кофа вода, със сигурност не е. Добре дошли. Хората. Да мога. Освен това, днес ми провали интервюто за работа. Ужас, провали. Тя не го провали. Ти каза, че отиваш до училището. Можеше да кажеш, че ще отидеш утре да завърнеш. Провалила си на мама интервюто, дано като порасна да не стана като теб. Продължавай да ми отговаряш в същия дух и скоро време няма да пораснеш. Гол, какво ти става? Това не сте викали, не може да си чета вестника, бе. Я обясни на баща ти какво си направила днес и как си набила момичето. Какво? О, на него сигурно много му пука. Да, едно момиче като дойдох в клас и започна да ми се заяжда през цялото време и в момента, като излезнах през цялото училище да говоря, тя ме зара с 20 литра вода, докато абсолютно всички снимаха. Браво, бе, браво. 2 пъти е трябвало да удари 20 литра вода не бяха. Бяха 2. даже. Как ще залива с вода, бе? Вие нормални ли сте всичките, бе? Сара ми звъни. Коя е Насилието не е решение. Сара? Виктория, коя е Сара? Къде да знам, що ме е приятелка за сигурност е сляпа? Ало. Никол, казвай ми какво стана с директорката, какво ти направи? Като цяло не ме изяда, окей съм. Кажи сега, какво стана? Не, това, което стана, че ме наказа едва ли не да чиста двора, а Габриела само единствено да помага в библиотеката. Познай кой ще идва да чисти с тебе. Няма да остава сама. Мерси. Ти сега като цяло какво правиш? Ще излизам с Ния на кафе. Идва ли да с нас? Да, като цяло няма какво да правя, така че пускай лукаци. Айде, чао. Добре, айде. Оле боже, какво правиш тук? Моля те, само кажи ми, че не работиш. Приятна изненада. При това от доста време. А ти да не си тук да ме видиш, Ника. Съвсем забравих, че той работи тук. Искаш ли да сменим кафето? Не, няма проблеми, нека да останем. Заповядайте, ето тази масичка е свободна, ще ви трябват ли менюта? Да. Добре, сега. Момичета, няма да повярвате какво ми се случи днес. Нещо много странно и направо плашещо. Какво? Така, значи вървя сега към вас, бързам много и пред мен седи някакъв нормален човек. Мен обаче в този момент си изпускам чантичката, клякам да си я взема. Поглеждам нагоре. Имало духове! Гледай как стресна момичето, бе, много си забавен. Разкарай се, Викторе. Какво искаш? Да ви оставя менюто и да ви питам дали искате нещо преди това. Не, първо ще разгледаме. Добре, Ника, не се ядосвай, защото си много сладка, като се изнервиш. Разкарай се, Викторе! Добре, да. Ние продължавай. Така, и поглеждам аз нагоре и все едно някаква фигура го дръпна човека и той изчезна. Как така, бе? Ей така, изчезна. В смисъл, Ама как така ще изчезне? Той да не е 1 килограм. Хора, не мога да ви го обясня. Сега, не знам, някакси за една секунда е така бам. Ние според мен си въобразяваш пък дори да е така, полицията ще се занимава с това. Остави го. Да не го мислиме. Добре, прави. Благодаря ви. Айде, бързо. Айде да я свири. Try to believe, I wanna make you mine, I wanna share my ups, but you always bring me down. Доста добре пее. И това не е ефект, защото тя реално може да пее наистина в TikTok. Качва постоянно клипове свързани с песни и готвене от време на време.
Така че да. Good. I am climbing all the hills, but it's you who make it worse. And I want to forgive, and I want to be nice, and I want to forget, but you always make me cry. And I want to release all the pain that I have. How to love, I forget. You were someone else. Никол гледа доста зле. Предполагам, че не е нея, а Виктор. Благодарим! Благодарим! Мерси! Страхотен концерт! А не можа ли да ми вземеш първо поръчката, Викторе, преди да го започнеш? Ти едно задължение имаш. Айде, гарсон, действай. Какво става, госпожица Ника? Да не би да изревнува, че пея с друга дама? Госпожица Ника, така ли ти вика честно? Ужас! Колко пъти ти казах да не ми викаш така повече? Защо? Хубаво е. Като теб. Ужас! Днеска много си започнал да ми се мазниш. Наистина не знам на какво се дължи това цялото нещо. Добре, спирам да се мазня. Какво ще обичате, момичета? Едно капучино с повече захар за мен. За мен един горещ шоколад. За мен е една вода просто. На тебе водата днеска не ти ли беше достатъчно? Браво, бе, с забавните гащи си сигурно днеска. Много говориш за сервитьор. Тя каза да спре да се мазни. Имам да ви правя поръчката. Да. И донеси къс... Отивам да правя поръчката. Но най-важното е водата. Сметчета. Мале, това не е ли Никол? И вижте се с кой е тук. Леле, сали е момента да й кажем, че новата и бести я натрови на купона. Тихо бе, Мира. Тъпа ли си? Мъкни. Как сега да е момента? Трябва да изчакаме по-подходящ момент. Айде да видим тия селенки какво правят. Това стане страшно. О, Никол, здравей, мила. Какво правиш тук? Защо проблем ли е, че е тук? Кой говори с тебе, бе? О, миличката. Нямаш си приятели и започна да излизаш с тия две селянки? Аз имам приятели, по-добре с тях, отколкото с вас. Дали защото ни ти забихме нож гърба? А на теб не ти ли стига днес? А на теб? Гледай на Fashion Days да не се облечена като пашило. Не, моля те, на Fashion Day искам да облечеш точно това, което носиш в момента, едно към едно същото, моля те. Пълна селенка. Здравейте, Вау. момичета, вашата маса ето унази там. Елате да ви съпроводя. Викторе, ще се оправяме и сами момичета. Айде да оставяме тия селянки. А добре, какъв беше този ден, за който говориха изобщо? Това е Fashion Day, аз много го обичам, защото си е традиция на нашето училище. Аз съм водеща всяка година и много се кефим всички, се обличат стилно, гласят се, гримове, прически, рокли. И е супер вълнуващо на края на деня се избира като мис и мистер. Имаме крал и кралица на модата. Крал и кралица ли? Да, това е страшна простотия. Не знам изобщо защо го правим. И стига, това си ни една от малкото традиции. Много е яко. Има си гласуване. Звучи яко реално, само че хората са винаги таят в себе си нещо гадно, искат да навредят, завиждат. Така че, особено в ученическа среда, не знам колко окей е това. Това не е смисъл, всичко е честно. Честно, всеки път печели Габриела. Добре, тази година може да е различно. Видя какво се случва. В момента всички я мразят. Ако стане още по-сериозен този бив, ако ти се запишеш, знаеш колко много хора ще те подкрепят? О, не, аз... Ще е уникално. Аз нямам никакви такива хубави рокли и дрехи. Чакай малко, това можем да го измислим, нали? Това е много сладко. Клас, Дани? Клас, мирно? Благодаря ти, Мира. Сядай. Сядайте, клас. Това беше този поглед към учителя, ли? Шо? Господине, извинявам се за закъснение. Габи, до кога? Сядай. Тук ли да сядам при тая? Разбира се, там е свободно, не виждаш ли? Не, господине. Габи, сядай. Така, ученици. Надявам се, в
вчерашната случка да ви е била за поука и да не се повтаря абсолютно никога повече. Габи, говоря специално на теб, защото ти си имала такива провинения и преди. А добре, защо само на мене казвате нещо? Защо не казахте на Никол? Може би, защото момичето е ново, Габи, а тебе всички си те знаем каква си. Защо бе, господине? Всяка година ни забавлява с нещо ново. О, Росене, много се радвам, че те забавлявам. Хубаво ще е да забавляваме и без субстанция. И така, ученици, днес ще Добре, това беше интересно. изучаваме българското произведение "Балкански синдром" на Станислав Стратиев. Запишете си. Добре, може ли един въпрос? Това произведение беше ужасно. Тази година ще имаме ли проекти, с които да си спестим входните нива? Да, добре, че ме подсети. Да, ще имате проекти тази година. Проектите ви ще бъдат на тема любимо българско произведение през всичките ни ученически години. По групи ли ще сме разделени? Не, тази година няма да ви разделям на групи, но ще правите проектите си по двойки, така както сте седнали в момента. Какво? Няма шанс. Господине, не, абсурд. Нали знаеш, че аз нищо няма да правя? Това не го решавате вие. Така, моля ви да се концентрирате. Искам тази година да се постараете много, защото 4-те най-добри проекта ще спечелят пътуване до хотела на Георги от 11 Г клас, където ще може да се насладите на нашата прекрасна природа и да учите хотелиерство. А дали пак ще има парти там? Мира, това ли е най-важното нещо в живота? Да. Да, най-важното. Вместо да се насладите на хубавата ни природа, която така или иначе изчезва. Така, проектите искам да са предадени заедно с презентациите началото на следващата седмица. Ето началото на другата седмица нямаме никакво време да ги свършим тези презентации. Ама, Мира, няма да ходите на дискотека събота и неделя и ще седнете да учите малко. Решен е проблема. Така, има ли други въпроси? Няма други въпроси. Запишете си "Балкански синдром" Станислав Стратиев. Как за един ден наваля толкова много, бе? Малката чистачка как хубаво чисти. Разкарайте се. Защо не може ли да поседим малко да те погледаме как чистиш? Много ти се отдава работа. Добре, чисти. Браво, браво. Нямате нещо по-интересно като работа? Не, няма. Прекрасен филм. Това ще стане вайрал в TikTok. Чисти селянко. Бай-бай. Юху, как ми направи ти ден като чистачка? Виктория, тя не е чистачка, е хигиенистка. Покажи ми как да се отнасям добре с нея, като всеки един път се заяжда с мене, още откакто сме дошли. Просто те попитах как ти ми направи работен ден. Аз не работя. Мисля, че Не и плащат за това. е крайно време да започнеш, защото нямаме необходимите средства да ти купуваме нови дрежки и да ти даваме по 10 лева на ден джобни. Така че, мила моя, намери си работа. Страхотно, прекрасен родител си. Сега само трябва да ми кажеш и че трябва да си намери нов дом и просто ще е перфектно. Пълна излагация. За жалост, много семейства са така, не само в България. Като цяло учениците започват да работят още на 16-17, даже и по-малки понякога, но такъв е живота. И аз работя от 17 годишен и знам, че не е лесен живота. Ало, Никол. Хей, какво правиш? Правя си чай ти? Нищо, човек. Преди малко говорех с майка ми и Лия и Мира дойдоха на двора за пореден път да ми правят мръсно, докато чистех. Пак ли тия, бе? Нямат ли си собствен живот? И не ми стигаше на всичкото отгоре, а и майка ми съобщи как трябва да започна да си намеря работа, за да си изкарвам парите сама, защото те не смогвали със средствата. Дори джобни не могат да ми дават. Погледни го от добрата страна, бе. Така ще имаш пари за абсолютно всичко, което си искаш. Да, права си. Утре е Fashion Day. Какво ще облечеш? Не знам, като цяло не съм мислила. И все пак, какво ще облечеш? И аз. Тя буквално ти каза, не съм мислила. Добре, значи утре те водя в един магазин, в който има брутални неща. Ще изглеждаш уникално. Мале, човек, спасяваш ме. Не
Ти за първи път да те спасявам. Все пак, приятелка, която държи косата, докато повръщаш, мисля, че ти остава в БФФ за цял живот. Не е ли така? О, не, моля те, не ми напомняй. Реално е така. Споко бе, имаше и хубави моменти. Знаеш ли как трите с Ния се забавлявахме? Аз толкова не съм се забавляла и не съм се смяла, знаеш от колко време. Танцувахме си, беше мега якото. Да, хубаво е, че поне някой от нас си спомнят. Трябва някой да си спомня все пак. Изкипя ми водата, чао, затварям ти. Айде. Добре, айде, чао. Ето, това е магазина, за който ти говорих. Тук можеш да намериш всичко, което ти трябва. Вау, дрехите са наистина уникални, човек. Например, мога да съчетая някоя блуза с дънки. Точно тези неща са за училище. Ето, тук са нещата за Fashion Day. Трябва ти рокли. О, човек, моля те, не ме карай да обличам нещо толкова разголено. Стига си била тираджийка, Никол. Облечи примерно това. Не, може би задължително искам нещо черно. Това вече няма как да го откажеш, отивай да го мериш. Верно не намери абсолютно същата черна. Предполагам, че този магазин също има нещо, един вид като спонсорство или реклама в самия сериал. Готина е, но ни трябва нещо по-фешън. Не, Преслава вайб. Не. Галена вайб. Майка ми вайб. Това е. Това е роклята, взимам я. Да, много яка. И първата черна беше много яка. Брахме тази. Тая е още по-брутална. Besties! Хайде, мадам, пред вас. Хайде. Абе, човек, не съм ли много смешна така да влизам? Ти луда ли си? Тая рокля аз си я избрах. Тая рокля е брутална. С нея ще биеш Габриела на 100%. Хайде. Оф, ама и коса, нищо не съм си направила, човек. Притеснявам се. Ще ти оправим косата преди церемонията. То ние имаме сега час с цербърката по математика, аз така няма как да вляза в час. Ще дойдеш да се преоблека в туалетните? Разбира се, че ще дойда с теб. Но нека преди да се привлечеш малко първо да бъдем bad bitches. Мале, и двете изглеждате супер яко. Габриел тази година има голяма конкуренция. Даже го съм за теб, Никол. Мерси много. Оле, маля, погледни я тая как е облечена. Не, брат, виж ги двете. С тази рокля мога ли да карам тир? То не е важно как си облечена, а какво имаш отвътре. О, така Значи тя няма нищо. Ако говорим за сърце. ли? Това означава ли, че от теб ще излезе демон? Мисля да се запиша за конкурса днес. Запиши се, не ме притесняваш изобщо. Всяка година резултатът е един и същи. Би трябвало. Никол ти е голяма конкуренция. Вече всички говорят за нея. Така че трябва да се притесниш. Трябва да променим гласовете, защото трябва да спечеля на всяка цена. Да, бе, брат, как ще оставим тази селен? Явно променят нещата и тя мами. Да вземе короната. Ти погледни само как изглежда. Айде да накараме оная Лия да отиде до директорския кабинет и да смени гласовете, защото е без Она е Лия, actually, и е третата приятелка, което означава, че хората, както са казали, че триото не върви, явно е така. Мисля, винаги от трите има две, които са най-добри приятелки и една, която пак е приятелка, само че е по-отлъчена и я карат да върши черната работа, като в този случай. много ме дразни последно време. Човек и мене супер много ме дразни. Мале, верно ли? Направо тази година, ако ни хванат, тя поне да излети.
Очертава се Този смях беше отвратителен. Трябва да има голяма конкуренция тази година. Оф, моля те, престани да ми се мазнеш и без това ще правя тъпата презентация с теб. Не ти се мазня, престани да го повтаряш. Сериозен съм. Искрен, откровен. Да. Тишина! Да не излезете на дъската! А Габи и другите всъщност къде са? Те обичат да пропускате часове. Ясно. Абсолютно в техен стил. Хайде, Викторе, много говориш! Излезе на дъската! Значи знаеш повече от мен! Отвари бе, Илия! Какво направи бе? По-бързо! Само не мога да разбера защо аз трябва да го правя. Моля, как защо? Защото ако ме хванат мене, няма да мога да бъда номинирана. И тогава мен да хванат и мен да накажат, така ли? Да. Окей, добре. Хайде поне с мен да се преоблека. Айде, стигам ръка. Това е Гош, или по-скоро Bad Boy. Мисля, всички така му викаха, защото имаше някакво смешно клипче в TikTok. Като изляхме хака директно пред малката чистачка, най-уникалният момент в живота ми, човек. О, видях, нали ме показа. Беше много добро, между другото. Браво. Айде по-бързо, момичета, защото церемонията след малко стартира. Аз не знам другите реално, що се оправят, то що нагласят вода, значи тя ще бие. Здравейте, мили съученици! Много се радвам, че и тази година съм водеща на нашия любим празник, а именно Fashion Day! Сигурна съм, че нямате търпение да разберете кои са финалистките ни тази година. Нека да започваме. Първата номинирана участничка е, тук няма никакви изненади, разбира се, Габриела Василева, аплодисменти за нашият основен дарител на училището. Браво, Габи! Втората ни номинирана участничка. Добре, окей. Тя е номинирана заради аутфита й, само че ироклята е супер грозна, човек. Мисля, прилича на кокошка, много е къса и този колан не си допада изобщо. Самият цвят, мисля, изглежда като Дядо Коледа женска версия, само една коледна шапка и липсва. Готови ли сте? Гергана Стоянова! Честито, Гери! И имаме Тая рокля ли е бетър, въпреки че косата изобщо не ми харесва, смисъл. Самият цвят на момичето на косата не е як. трета финалистка. Това вече ще ви изненада. Дами и господа, Николя Йорданова! Сега, една от три. Нейната рокля е най-добра. Прическата е basic, но е пак много готина. Ще грабне тази красива тиара и ще я сложи на главата си. Дами и господа, победител в Fashion Day 2023 година е... Добре, това беше силно влизане и смисъл беше нещо. Седно ще я убие. Такова влизане беше. И с тая музика... Много се извиняваме, просто има за първи път някаква промяна в гласовете. Има... Значи, победител... Давай, кажи го. Победителката в Fashion Day 2023 година е... Надявам се лично да е Никол, защото тя беше най-добрата. И да. И това беше втори епизод. Беше много интересен. Този път спря на наистина интересна част, която ме кара да искам да гледам и трети вече. Но просто ще ми трябва време да кача и да обработя този клип. И после чак следващия и така. Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате за канала ми, да лайкнете видеото и да споделите с приятели. Много ви благодаря за сапорта на първото ми видео, за приятните коментари. Изключително съм благодарен и ще продължавам да правя това, защото и на мен ми е интересно, приятно и готино. И чао до следващия път.